Ето, че дойде още една народна певица. Това е Моника Неткова. Нека да я аплодираме. Тя ще изпее песента "Отишла е бяла Яна". Odeszła
още един музикален поздрав, който е много специален. Той е за всички от тези, които през тези 30 години са работили в целодневна детска градина Радост. Педагози, възпитатели, помощен персонал, медицински сестри, готвачки, всички, които имаха грижата за децата през тези 30 години. Някои от тях ни гледат вече от високо, но съм сигурна, че и сега душите им се усмихват. Затова сега децата ще покажат как хванати за ръце, заедно ще тропнат и хорце. Как сте? Добре ли е на сцената? Сега очакваме на сцената още деца. Нека да видим как при нас сега ще се появят още много деца. Искате ли да им направим място? Малко назад да се изтеглим.
Василева. Тук са педагозите, които се грижат за тези деца. Тук са възпитателите, които се грижат за тези деца. Учители, педагози, директор, всички щастливи, защото това наистина са 30 години радост с магията на детството. И на рожден ден, като на рожден ден, не можем да не поканим и скъпия гост днес тук, господин Венцислав Христов, със специалните думи към рождениците. За мен е удоволствие да присъствам на това невероятно тържество. 30 години, както каза госпожа Близнакова, са и много и малко. Тук в залата наистина присъстват от първите обитатели на тази детска градина и предполагам, че за тях е невероятно удоволствие да виждат своите деца отново на тази сцена. Пожелавам на тези невероятни артисти, след колкото и години пожелаят, те отново да бъдат, но да бъдат от другата страна на сцената и да гледат своите деца. За да разберат какво е вълнението, какво чувство изпитвате вие сега. Поздравявам всички малки възпитаници на ЦДГ Радост. Самото име означава, че винаги трябва да се радвате. Всички работещи, възпитатели, учители, госпожо Василева, имам удоволствието от името на община Ловеч и лично на кмета госпожа Корнелия Маринова да ви поднеса този поздравителен адрес до директора на ЦДГ Радост, госпожа Ценка Василева и колектива на ЦДГ Радост. Поздравителен адрес. Уважаема госпожо Василева, община Ловеч ви поздравява по повод 30 годишни юбилей на детска градина Радост. Желаем на екипа много здраве, лъчезарни, радостни детски усмивки, които са най-ценната награда за всички от нас. На дечицата пожелавам щастливо и прекрасно детство под звездата на тяхната любима Радост. Честит юбилей! Корнелия Маринова, кмет на община Ловеч. На празник, като на празник, един хубав букет за директора. Една невероятна картина на прехода от зимата към лятото, за да бъдат всички дни слънчеви и радостни. И сега аз имам една молба към децата. Можем ли всички заедно първо да ръкопляскаме на нашите родители? Силно! А можем ли всички заедно да кажем честит рожден ден? Можем ли? Хайде заедно! Честит рожден ден! Аплодисменти за вашите прекрасни деца! Аплодисменти за тези чудесни мълчугани, които се справиха блестящо с този концерт. Охо, там има някаква изненада! Вижте какво се случва! Аплодисменти за децата! И тази прекрасна радост! Тук и сега! За децата, за колегите, които работят с тях, за всички, които се грижат. Следващите 30 по 30 винаги да имате доверие в целодневна детска градина Радост. Нека само споделя, че днес тук пристигнаха много поздравителни адреси и много специално искам да поднеса сега възможности за госпожа Иванова. Да. Поздравителен адрес дойде специално и от инспекторат по образованието. Само секунда да стигнем до него, за да го донесем. Я да видя децата, могат ли силно да пляскат още? Силно! Силно!
ли да мина? Може, да. Сега още мъничко тишина, защото още поздравителни думички има специално, които идват тук при нас от Инспекторат по образованието. Аплодисменти за децата и за думите, които са днес, уважаеми учители. Винаги сте намирали опорните точки в педагогическата дейност, традиционализъм, човешки ресурси и иновативност. Подготовката на децата за училище е била приоритет в работата ви.